Здравейте, аз съм Момчил Лупов. Отново ще коментирам за вас финалния ивент на жени RX или професионалистки. Това са 10-те най-силни състезателки в на Варна Throwdown 2018. Предстои ивент, който представлява 3 кръга от 15 мъртви тяги, 10 толсто бара, 20 двойни подскока, 10 хенклина или обръщане от коляно. Избутване от стойка на ръце, 20 двойни подскока. 5 снач джърка, което представлява избутване на штанга над главата с клек. 5 силови възлизания на лост и 20 двойни подскока. Също времето за изпълнение на комплекса е 21 минути. Състезателките ще имат на разположение точно това време, за да завършат 3 кръга от комплекса. А именно състезателките са в първи коридор Лидия Барто, втори коридор Кира Залатия, трети коридор Александра Ойот, четвърти коридор Елина Пашеланова, пети коридор Гергана Шуманова, шести коридор Марина Ганева, седми коридор Съни Михова, 8-ми коридор Ралица Стоян, 9-ти коридор Мария Найденова и 10-ти коридор Ралица Колева. Има малка промяна в нареждането на атлетките на финала. Съответно, Лидия Барто е в първи коридор е Мария Найденова. Във втори коридор е Съни Михова, в трети коридор е Гергана Шуманова, в четвърти коридор Александра Ойот, в пети коридор Лидия Барто, в шести коридор е Киара Златая, в седми коридор Елина Пашеланова, в осми коридор Марина Ганева, в девети коридор Ралица Стоян и в десети коридор Ралица Колева. До момента класирането води Лидия Барто с 6 наказателни точки. На второ място е Киара Залатая с 10. На трето място Александър Ойот. На четвърто място Елина Пашеланова. Съответно с 20 точки. Предстои старта на последния финален ивент на дивизия RX или професионалистки жени. Започна финалния ивент при жените.
Киара Заватая работи изключително високо темпо. И повежда класирането след първото движение. Дамите изпълняват 10 толсобар или мах и контакт с лоста. Отвиси. Золотая повежда за момента. След нея Лидия Барто на трета позиция, Елина Пашеланова. На четвърта Миргана Шуманска. Борбата между четирите дами е доста оспорвана. Лидия Бардо повежда след като изпълни най-бързо петте избутване над главата. Иргана Шуманска излиза на втора позиция. На трета позиция Киара Заватая. Киара Заватая завършва своя първи кръг. Следва е Гергана Шуманска. Простете, Лидия Барто завършва първия си кръг. Публиката, аплодисменти, места. Гери Шуманска завършва своя първи кръг. Стават само 5 подскока. Yeah.
в пети коридор Лидия Бартова е на своите втори, на първи двойни подскоци от втория си кръг и преминава на обръщанията от Вис. До момента тя води. В трети коридор Гери Шуманска е на толстобарите си и за момента е на втора позиция. А в четвърти коридор виждаме, че Кяра Залатая е започнала своя втори кръг. В седми коридор Елина Пашеланова завършва своя първи кръг. Коридор Лидия Барто, дами и господа. Изпълнява перфектни избутване над главата в клек. Пети коридор Лидия Барто завършва своя втори кръг, остават и 20 двойни подскока. На втора позиция в трети коридор Гергана Шуманска. На трета позиция в четвърти коридор Кяра Залатая. В седми коридор четвърта Елина Пашеланова. В осми коридор пета Марина Ганева. И Марина Ганева повежда и се и остава на четвърта позиция след обръщанията от коляно. Полицейте, къде са публика? Кяра Залата. Лидия Барто започна своя трети кръг. Завърши мъртвата тяга от него. В пети коридор. Гергана Шуманска завършва своя втори кръг. Предстоят и 20 двойни подскока, за да изпълни тази задача. Простете, предстоят и 5 силови и 20 двойни подскока. Остават 11 минути! Скоро ще приполовим времето за изпълнението на задачите.
Публиката къде сте? Аплодисменти, къде са тези момичета? Гергана Шуманска завършва в своя втори кръг. За да изпълни тази задача, остават само 20 двойни подскока. Мария Найденова започна своя втори кръг. В момента е на 15 мъртви тяги. В трети коридор Гергана Шуманова започва своя трети кръг. А в пети коридор Лидия Барто е на последното движение с щанга от третия кръг. Виждаме вече започва да и тежи. В пети коридор Лидия Барто завършва своя трети кръг, с което ще сложи край на състезанието за деня си. Тя е безспорна победителка. В времето на победителката е 13 минути и 52 секунди. Лидия Барто ще спечели Варна Throwdown 2018 със 7 наказателни точки. На втора позиция до момента е Гергана Шуманска. В трети коридор. В четвърти коридор е Киара Золотая, която е на трета позиция до момента. На четвърта позиция в седми коридор е Елина Пашеланова. На пета позиция в осми коридор е Марина Ганева. Виждаме, че Елина Пашеланова току-що изпревари Киара Золотая. В седми коридор Елина Пашеланова излиза на трета позиция.
Първи коридор Мария Найденова. Работи върху своя втори кръг. А до края на ивента остават само 4 минути. Шести и седми коридор. Съответно Кяра Залатая или на Пашилано вървят рамо до рамо. И са на своя трети кръг. Коридор Гергана Шуманска, остават само 20 скока до нейния финал и тя ще завърши втора в финалния ивент при жените професионалистки в Варна Throwdown 2018. И тя завършва за време 18:31. А в шести коридор Кяра Залатая повежда и отново излиза на трета позиция пред Елина Пашеланова. За дамите остава 4 силови възлизания и 20 двойни подскока до финала. Само минута и половина. Елина Пашиланова изпълнява второ силово възлизане, с което излиза с едно повторение пред Кира Залатая. Кира е с две. Второто повторение на Кира е успешно. Елина Пашиланова с 3 в 6-7 коридор. Това е изключително спорвана борба. Елина Пашиланова 3 силови, Кира Залатая 2 силови. Дамите трябва да изпълнат 5. Елина Пашиланова изпълнява петото си силово, с което излиза на трета позиция. Остават само 20 двойни подскока, за да затвърди тази позиция и да излезе трета за финалния ивент. Кира Залатая завършва своето, не успява да завърши своето трето силово. Елина Пашиланова завършва за 20 минути и 28 секунди. А до финала на комплекса остават само 30 секунди. Кира Залатая работи върху своите двойни подскоци и тя ще влезе в таймкапа на ивента. 20 секунди. 20 секунди. Аплодисменти за Кира. Аплодисменти за дамата. Остават 10 секунди. 9, 8, 7, 6,
Нека да поздравим момичетата за блестящото представяне. За мен беше удоволствие да коментирам петия хит и финалния ивент за жени. За вас приятна вечер на всички, момче Лупов.